Защо бутате хората? Ми бутате, какво Ние имаме право да влезем! се вижда. Дайте ви началника. Началника да дойде. Може ли Началника мирно ще говорите в редиците на МВР в Македония. Ние сме български граждани и европейски такива. Ако искате да се случат по нормален начин нещата, ще се отнасяте с уважение към българския гражданин, така както ние се отнасяме с уважение към вас. Има потреба от викане, защото не разбирате от българска дума. Нали, искате мога да говоря на английски. Това бутане и блъскане от страна на вашите служители е ненормална работа. Нито сме въоръжени, нито сме с бомби, нито сме афганистанци, нито сме пакистанци. Напротив, няма да влезем в нашите возила. Извикай си жандармерията да ни накара. Извикай си жандармерията да ни накара. Айде, давайте. Айде, накарай ни. Накарайте ни. Не викай. Защото? Какво ще стане? Какво ще стане? Разбираш ли, че от 2 часа. Не, от 2 часа през нощта сме станали да отидем на грава на Гоце Делчев. И ти тук сега ми създаваш проблеми, за да вляза. Не ви никой създава проблеми. Защото то създавате системата. Създавате ги. Нема системи. Искаме час да ни кажете. Час да ни кажете кога. Когато в 5 часа. Не знаете, защото не искате. Не искате. Не искате! За това не искате! Ама няма потреба! Дайте да затворим на другата страна! Дайте, вие сте началника! Чакайте! Вие ли сте началника на гранично контролно-пропускателния пункт? Ке бидете пропущени, има проблеми с система от... Не, кога? Проблеми с система от 11 часа ще го отстраните проблема. Като свършат мероприятията. Като свършат мероприятията ще ги търсите хората. Дайте затворим от другата страна на границата системата, да не минават македонски коли. Кога? Питаме кога? Значи насам пропускате, на там не. Да, границата на там е отворена. Е, тук границата е отворена, минават автомобили. Система работи, другата не работи. Ние да не сме малки деца сега. Работи, от една страна не работи системата. Как става това? Това не ти нови македонски чаломи ли са? Да, ние тук сме на по 5 години, ще ни лъжат. Българи като нас! Кажете защо от една страна системата работи, от тази страна не работи. Господин началник, защо от една страна системата работи, а тук не работи? Как така само тук работи? Стотинкачи и такива. Знаете ли какво е стотинкачи? Да си продадете името на държавата за 2 стотинки на Гърция. От Македония на Сърбия, бе, Симо! Северна Македония. Къде ви е Южната Македония, бе? Господа македонци, я завижте, бе! Засрамете се, бе! Защото ние първи признахме вашата независимост. Не е признал Бояр Османи, не е признал македонския ви премиер, нито Иван Демерджиев.